Аня, за целия ми живот да съм се свалял поне веднъж чорапите в кухнята. А може би съм Суботина. Суботина е моят творчески директор. При нея никога не си свалям чорапите. А какво сваляш, Пашка? Нищо. Може би Маркиз ги е завлякал някъде да не ходят си томи. Да. Оля, не, ама това не беше. Приличаш на пълен идиот. Само до твоя Кулаков ми е. Какво? Кулаков е мой автор. Аз съм неговия творчески агент и това е всичко, което ни свърза. Тогава той за това така изплашено ни попита: вие ли сте Аничка? Пашка, какво според теб трябваше да попита, когато чурек на хипопотам? Нищо не трябваше да попита. А какво? Обяснявам за тъпите. Добре, тъпа съм. Ако той е твоят автор, а ти си негов... агент, да, агент съм му, да. Да, можеше така случайно, вежливо да попита: извинете, не бихте ли повикали Ана Сергеевна? И къде да я повикали, Пашка? Ето да! Това е моята спалня и това е моят телефон. Разбрали? Значи не отричаш ти за него, не си литературен агент, а си Аничка. Да, не отричам. Кой го казва? Я покажи какво имаш в левия си джоб. Покажи. Я, дай. Какво има? Дай да видя. Ама че вкус има твоята Суботина. Това е рекламна маска. Вчера го снимах за брошурата. В различни ракурси. Да, в различни ракурси. Чакай, бе! Ти май си ми родила из джубовите, а? Нека ти сега да те уволни. Сега пък ти приличаш на пълна идиотка. И излизай, защото трябва да се преобликам. Ами моля! Да, и не надничай! Няма. И имай предвид, че Маркиз няма да ти го дам. Разбрали? Да ти кажа ли, съдът ще реши. За Маркиз ще се бием, да знаеш. Сега излизай, защото аз тръгвам за работа и се надявам, че ще закъснееш. Не се притеснявай. Имам снимки до сред нощ. Ох, тъпо ще си почина. Кога най-после ще ни разведат? Много добре знаеш, че ще е утре. Нямам търпение. Поздрави на Суботина! Поздрави на Кулаков! Да ти нахрани ли Маркиз, бе? Нахрани го, значи. И аз го нахраних. Добре си уреди гадината.
Извинявай, ама много ми трябват. Трябват ми само малко пари за една работа и толкова. Не бива да взимам това. Не, това не бива да взимам. Трябват ми само парите. Аз не съм крадла. Маркиз! Защо си диреш? Ох, знам защо пищиш. Не искаш да се развеждаме, нали? И аз не искам. Ама, как да я кажа, просто е така. Не искам да се развеждаме. Особено когато ме уволниха от работа. Да, братчето ме, представяш ли? Уволниха ме. Отивам в агенцията и ми казват, на нашото студио ние ни трябва вече професионален фотограф. Извинявайте, в криза сме, уволнен сте. Да, братчето ми, представяш ли си? Уволнен съм. Но даже и да беше така, пак нямаше как да й дам на развод, защото тя си има. Аз имам гордост, пък тя си има то, не е Кулаков. Защото не искам да се унижавам, защото... Май знам как да не ви дам развод. Вие коя сте? Вие какво не виждате ли? Ма ние нямаме домашна прислужница. Сега имате. Това Саня или не? Да, Аня. А защо нищо не ми е казала? Да знам, питайте си, Аня. Извинявайте, мръднете, че тук трябва да измия. Край, настройката вече ми отиде. Ама да се бесиш на чистичко, пък е много по-приятно. Знаете ли какво? Това е и мой дом. И какво? Ами нищо не обичам да ми се мутаят в краката. Уволнен сте вън! Тогава да си тръгвам. Веднага, бързо! Стой! Почакай! Размисли. Как така сте размислили? Направете ми тостери и ми донесете уиски. Как е така тостери? Това тук... Това беше минутна слабост, не забелязвайте. Да, ама аз пак ще почна да ви се мутая в краката и... Ами мутайте се ми колкото искате, тя не ще ви плати. Не, аз не за друго, защото... Нали... Бързо вън в кухнята. Ами ще плати. Маркиз! Макс! Къде си? Добричко! Ти какво правиш тук? А ти какво правиш тук? Забравих си нещо. Защо не си на работа? Забравих си пропуска за издателството. И аз си забравях нещо. Интересно какво? Здрасти. На всички. Да, а вие коя сте? Знаех си, че я влачиш тук. Аз имам право на някои удоволствия. Да, знаех си, че я влачиш тук. Знаех си! Кога бе? Твоята густа, крава, свободина! Аз нещо сега не разбрах. Какво беше това, бе? Струва ми се, че жена ви ме взе за някаква суботина. Как така ще ви вземе за суботина, при положение, че вие не ела за прислужничка? То беше тъмно, като ме наемаше. И сигурно не ми е разгледала лицето. Аз такова да си тръгвам ли? Стойте. Как се казвате? Соня. Аз Павел. Соня,
Не видя Ела на пълен работен ден. Не. Само да измия пода, да избърша праха. Трийте тогава, погледнете насякъде какъв прахоляк е. Това какво е? Кое? Това. Не знам. Риск. Виждам, че е риската на жена ми, ама какво прави тя тук? Пардон от рафта, като го бърших. Преди малко видях рафта, който бършихте, там нямаше нищо. Моето гадже също никога не забелязва новите ми дрехи. Всички мъже сте еднакви, направо не знам за кой се стараем толкова. Аз не съм всички мъже. Аз съм професионален фотограф и имам набито око. Значи не е толкова набито, защото тази риза си беше тук. Според мен на рафта преди малко нямаше нищо. Така ли? Според мен е паднал от джоба ви. Какво? Вие ме обвинявате в кражба? Не ви обвинявам, казвам това, което виждам. Добре, що ми е риза с 3 размера по-малка? Знам ли? Може би очакваш едното лято да ослабиш малко, Очаквам? Да. Вие знаете ли, че вече 10 години разчитам да отслабна. Обаче има проблеми с еднокринната система и това ми е излишното тегло. Живея на хормони. Даже от водата дебелея. Обезкирайте ме. Непременно ме обезкирайте, щом не вярвате, че не взимам. Престанете, моля ви, престанете! Простете ми. Нервите си ме опънати цял ден, сама виждате. Край. Никой не ме оскърбява още така. Повече няма да работя тук. Така да кажете на жена си. Вече ви се извиних. Прощавайте ми. Както сте свикнали, така и ще отвикнете. Как така? Какво ще да знаем? Вашата Ани няма да забележи отсъствието ми. Как така няма да забележи? Така давам ви честна пионерска, че моето заминаване няма да бъде стрес за жена ви. Тоест тя, разбира се, малко ще се поразстрои, ама нищо, бързо ще й мине. Отивам си. Соня! Ако вие сега се тръгнете... Пустете ме, моля ви! За какъв дявол? Пустете ме, иначе наистина ще ме обесите! Защо се върнахте? Защото съм тъпа за това. Благодаря ви. Може ли на ти? Благодаря ти. В последния момент разбра, че хич не ми се умира. В това в последната минута всички го разбират. Какво? Ти личен опит ли имаш? Ти пък. Четал го някъде. Хубаво, аз да си тръгвам ли? Върви. Айде сега, вече всичко е наред. Соня, ако вие си тръгнете, как ще докажа на жена ми, че тук е била нейната прислужничка, а не Суботина? Добре, ама аз как да докажа, че съм прислужничката, а не Суботина? Да покажеш документи. Че тук си вика истинската Суботина, тя да си показва документите. За да получи още един по мутрата. Аз нещо не мога да ви разбера. Нали уж се развеждате? Да, утре ще се разведем. Айде, развеждайте се вече, какви са тя страсти, дето кипят. Защото тя ме изневерява, аз на нея не. Тя! Ти сериозно ли? Честно, нито веднъж. Никога. Защо? Защото съм тък за това. Оправяйте се сами. Алевтина Андреевна, здравейте! Гаврилов е. Бихте ли дошли тук в къщи с паспорта си?
Не съм се смахнал. Просто имам самоубийствени мисли. Да, самоубийствени мисли. Адресът ли? Сега ще ви го изпратя на СМС. Абе, чакай бе! Верно ли никога не си изневерявал? Никога! Тоест, да. Никога! А тя не ти вярва. Нали си мал видя, бе? Ама че гадина. А тя самата кръшка, И наляво, и надясно. Всяка литератор я тегли. Що? Защото им е агент за това. И тогава, разбира се, не е хубаво да те оставя в такава ситуация. Реши да останеш? Не, ще остана за малко. Само ми обещай, ако има нещо, да ми наймеш добър адвокат. Ново 20. Какво означава, ако има нещо? Знам ли сега, примерно, ако възникне криминална ситуация... Как така криминална? Аз да взема да ви измия съдовите, защото там мивката направо ви прилива. Мийки. И паричките на маркиз да измийки. Сега, с коя ръка? Няма да отдам разлог. Няма. Ще измисля нещо трепа. Няма да се разведа. Няма! Да. Ще види той, ще му взема всичко. Къщата. Кажете, вие водопроводчик ли сте? От кварталното ВиК. Тига, бе. Ами как? Вчера ви виждам, че идвате 2 пъти от съседите. Да, идвах от съседите. Абе от тях, мамо, туалетна чиния се запушила. Техния дядо, вземи да се изпусти чинето вътре. Аз се викам, или чинето ще се засипя, или туалетна чиния. Избирате едно от двете. Заедно няма как да става. А те ми викат, искате да ми изнудвате за пари? Викам, да бяхте спасали. И дядото вътре, заедно с патери си. А те ми викат, да ме изнудвам. Кажете, обичате ли стихове? Какви стихове? Всякакви. То на мен работата в канализацията много не ми върнят. Вижте, знаете ли, аз развеждаме се с моя мъж и той още не сме се развели и с 2 думи довлече любовницата си в семейното ни жилище. Знаете... Аз с мъжите и жени не се занимавам, моля ви! Аз съм Гриша. Гриша, ама аз добре ще ви платя за ролята на поет Кулаков. При нас в ВиК има един Михалич. Точно той ще ни помогне. Той е направо и изваян поет Кулаков. Особено след половината работка. Гриша, не ми трябва никакъв Михалич. Вие повече ми подхождате. В мазето на трети год има авария и пика гореща вода. Аз ще ви платя. Гриша, моля ви, животът ми се руши. Помогнете ми. Аз не умея да поправям чужди животи. Само хранове, тръби, муфи. Абе, крабе, Капе мръсни дърво! Капе, чак мозъка ми пробива. Тогава да се разберем. Така, аз ще да оправя аварията в мазето и после идвам право при теб. Става ли? Става! Маркиз! Помиян речен! Кой направи това? Какво е направил? Покривката е мокра и вони. Ти да видиш. Добре, айде ще я занеса в пера. Мамка му и панталона! Обърнете се. Не е това, което мислиш. Не, съвсем не е това, Аня. А какво е, бе, баща? Покривката е мокра и вони. Колко пъти те помолих, Аня, да ни пускаш куперака тука. Ние с прислужничката просто сменяхме билета. Да, вие имате си ролеви игри. Ролеви игри. Аня, Паша. ти просто още не си запомнила лицето на твоята прислуга. Паша, чие лице? На Суботина. Ама това, Пашка, е болезнено, разбираш ли? Да доведеш любовницата си в семейното ни жилище. Дай ми кутерака, бръснице! Кой бръсница? Ай, аз не съм бръсница. Не, мале!
Сарина получи да дойде, бе. Нуся! Аня! Това докуп ти вика Нуся! Ти не си могъл! Дожалям за вас и аз реших да дойда да помогна. Запознайте се! Това е Венцислав Кулаков, бъдещия лауреат на Нобелова награда за литература. Да. Ами хайде, Гришка, разполагай се! Разполагай се! Не увеличавай сега пък толкова... Да, разполагай се! Съвестно имаш. Не може ли да почакаш докато сменим жилището, И ти не Да доведеш любовника тук, където сме живели 3 години щастливо и любовно. И ти не чакам! И ти домъкна! Брей! Ей! Да се запознаем ли? Какво? Кажи! Ме къв да взема те път. Суботина. Паша, Суботина как се казва? Алевтина се казва. Да. Алевтина се казва. Много ми е приятно. Аз съм Гриша. Гриша. Защо Гриша, бе? Нали беше Слава? Сега, Слава е поетичният му псевдоним. Гриша, как ти беше фамилията? Сердюков съм! Сердюков! Ето виждаш ли, нима с фамилия Сердюков могат да се пишат стихове. То с фамилията Сердюков може да си правиш каквото си иска. Не умней, бе, Паша, не умней. Гриша, да вървим. Всъщност, това е моята половина. Айде, върви си в това. Не. Алевтина, това повече ни харесва. Ние ще останем тук. Ами, аз вече свикнах тук. И още повече, че тук съм оправила, пък там е такъв бардак. Гриша, Да? да вървим в бардака. Там е светлата страна и терасата. Да. Нуся, ти нали ми казваш, че ти е крана? Дай да го оправя! Да. Абе, сам ще го оправя, бе! Вали не пишеш стихови, пушки! Ама аз съм си донесъл инструментите, ти ги дам ли? Виж сега. Ако там гайката е от малките, тръпи ключ няма свърши никой работа, ще използваш галди. Ако е много клиясало, там долу има гайчен. Абе, знам, бе! И такова, никакви конци. Не му даваш кълчища, аз ти казвам. 100 години ще карат. Видиш? Гриша, не му се обяснявай, тръгвай. Не, това е екипировка, бе. Ти наистина ли си поеда? Так от малък ме и научи. Тръгвай. Ама че работа. Какво ще правим, Паша? Абе, ти защо така го гледаше toho Кулаков, бе? Като торта! Аз не ям торти. Личи ти. И накарно не съм ясно ли ти от водата те пелея? Добре да я извинявай. Красив е, ама не като мен. Стигай ти, де. Той е гъдня. Ма верно. Сладникъв един такъв. Да ти се догачи. Наистина ли така? Мислиш или само ме успокояваш? А що ми е да те успокоявам? Не съм ти никаква. Не си ми никаква Сонечка. Но си... такъв човек. Ага. Само изрод. Кой е друг, бе? Кой е друг? Само да свалиш малко от килограмите и Холивуд ще го сложиш в малкото си джобиш. Ма какво ще има от килограмите? Погледни ми носа, де. Какво носа? Ти какво не виждаш ли, че е гърбав? Килограмите виждам, но носа не. Добре, край, приключваме темата. А кой ти каза, че е гърбав, бе? Майка ми каза. Намерила си кого да слушаш. Именно да я намерих. Стой така. Виждай, бе. Идеален гръцки нос, който придава само шарм. Все едно, искам да си направя пластична операция. Погледни. Само, че нямам пари. Погледни колко са красиви. Ако ги харесаш, ще ги пратя на конкурс и ще ги получа на кожа. Не, излини, не ми трябва да участва на твоите конкурс. Стриги, бе. Тихо. Те там какво стихнаха, бе? Изтриснаните, бе, не ми трябва повече. Абе, не, те там що? Не се чува нищо от тях. Искаш ли да им разваля работата? Сега като им изкочила. Дай едно дайре. Бе, дайре нямам, ама
Видях достатъчно, за да изневидя. Пипни се мишето. Абе аз не за това, бе, аз просто теоретически. Я върви по-добре да оправяш крана. Теоретик такъв. Пък вие знаете ли, едни мои познати се развеждаха се и така и не можаха да се разведат. Що? Ами не можаха да подвидят кучето. Тия що пречекнаха така там? Защо? Ми то не е ли ясно? Па ще поправя крана, али ти да пире билето. Кажи ми, бе! Кажи ми как може той с този изрод? Ама тя не е изрод. Какво? Не, тя с вас, разбира се, не може да се сравнява. Все едно да сравняваш руската с финската санитария. Какво да сравняваш? Финската е по-яка, зиш. Обаче пък руската е по-ефтина. И много хора или не могат, или не щат да си кажат. Ето защо... Гриша! Целуни ме! Ето виждаш ли? Дори ти, експерта си в своята област, не налиташ на финската санитария. Ама вие просто така изведнъж го казате нещо към шеста къща, аз кутарака те да остане. Еко този кутарак. Целувай! Не съм Целувай, Гриша! Добре, ами до край! Имам хипноти! Гриша! Целувай! Аз съм доброволчик и съм въобще на повикване. Моля ви! Аз, разбира се, зверски се извинявам, но крана в банята се щупи и водата е до колени. Трябва да се вика водопроводчик. Гриша, погрижи се! Аз сега нещо не разбрах. Но не разбра, бе, Пашка. Какво не разбра? За разлика от теб, на Гриша ръцете му растат там, откъдето трябва. Да! Не за това. А за какво? Ти никога не си тичала така след мен, Аня. Откъде го намери това дарование, бе? Живеехме скучно, Пашка. Скучно. От работа вкъщи, от къщи на работа. А дарованието, то само дойде при мен. И за това ли хубна след опасни усещания? Да, Пашка. За това хубнах след опасните усещания. Красив е. Не им чуш, че е тъп. За това пък твоята суботина пращил такъл. Да, и е красавица, особено в областта на талията. О, тя има хормони. И от водата ги бие. Да. И страна, че има гърбоноследници, мъничко такова. Аз си казвам, имаш точно мъничко гръцко носледници, които тогава само че... Да, точно и малко картофче. Само че не разбрах какво общо има носа. Моите неща ми трябва. Еми да, вземи си ли. Ето, взимай. Папки, книги, всичко, взимай, влаци. Взимай, това всичко е това. Ризи, нищо не ми трябва. На, дръж. Ето. И най-важното. Чорапи ти не си забравяй. Няма да забравя и няма нужда да ми помагаш. Има, защото ако Гриша се натъкне на твоите чорапи, ще му бъде адски неприятно. Той нали беше Слава, бе? И на Слава ще му бъде неприятно. Аз тогава тайничко ще ги натикам някъде. Тъй на Гриша и на Слава да ни бъде адски неприятно. Никъде няма да си ги натикаш. Защото аз ще проконтролирам. Разбрали? Аня, какво прави? Ето! Компютъра. Ето, начи и компютъра. Дръж, нищо не ми трябва кой е. Какво правиш? Какво правиш? Изтривам нашите снимки. Да. Прах на молекули, за да не остане нищо спомен от тебе. Тази, тук където сме в Индия, в реката, дето язим слонови и три нея. И тази готова е. И зная. Ей там, дето сме с парашути в небето и се целуваме и с три нея. Айде и тази готово. И тази, на която съм пълна за червя
За това нещо ми е жал. Не помниш ли, че изпратих на международния конкурс Любов и спечелих грамота и парична награда? Не, Пашка, ама пък какво значение имаме? 3 да му Не съм дилиня, почти съм готов. Да, и когато изтриеш всичко, искам и на мен да ми дадеш да изтрия и аз моите си снимки. А тази помниш ли къде е? Да, някакъв покрив. Знам, че на някакъв покрив, ама на кой? Добре бе, 3 бе! Абе 3 бе, има ли значение къде е този покрив? 3! Дай го! Дай аз да изтрия моите снимки! Това е кранът ви наред. Да се побъркаш. Ами аз за първи път виждам поет с ръце. Така ли? Ами то не може ли през цялото време да се пишат стихове? Понякога човек има нужда да обърне внимание на душата си. Така ли? Оле, че интересно. А пък аз си мислих, че обратното, че стиховете са за душата. Ти пък. Да, така е. Така е, разбира се. Но аз искам да кажа, че когато през цялото време пишеш и тогава ръцете почват да те сърбят и все едни такива. Абе има предвид, ако нищо не правиш. Че интересно. И най-важното нищо да не забравяш, защото ако Соня се натикне на твоят чарапогашен, ще й бъде неприятно. Чия? Коя е Соня? Мама, моята Соня. Имам дъщеричка. Твоя дъщеря? Па що винага моя? И на кого да е? И на колко е тази Соня? Нещо по-лесно попитай, да е? На 6 месеца. Какви месеци? Тя скоро на училище ще тръгне. Пашка! Защо си ме лъгал толкова години? Се обърка. Ето, не виждате ли, че през цялото време стои тук и се обърква? Млъкни малко, Алестина, млъкни! Тогава ти какво си млъкнал? Сам се оправи. И каква е фамилията на тази дъщеря Соня? Каква е фамилията, питам? В моята фамилия, Артюхина. Да. Каква Артюхина пък сега? Момичето фамилия е Артюхина? Чакай сега. Каква моминска фамилия? Тя нали е Суботина? По баща ли, по мъж и каква? По баща? Не, чакай. И Суботин умря. Вие също умря и аз съм вдовица. Айде, край. Да. На Соня ще се наложи много да преживее. Аз пък вече нищо не разбирам. Ама и аз нищо не разбирам. Паша! Защо бе? Защо си ме лъгал толкова години, бе, Пашка? Муся, ти пък не се разстройвай толкова, бе. Ние с тебе пък ще си натъркаляме цял футболен отбор. Ти натъркаляш? Това футболни отбора ще натъркаляш, Мисля ми вече от всички ви! Изнасям се! Изнасям се! Роклите ми! Няма ми роклите! В шкафа са твоите ръкли? В шкафа няма нищо. В шкафа ми е само халата. Отвори си очите малко, погледни. Си ги отворя очите! Тук е само халата! Обрали са ме! Аз нищо не знам. Нищо не съм видял. Абе, ти знаеш ли пък на мен колко пъти така ми се е случвало? Събличаш си където ти падне, пък после търсиш като идиот. Аз не се събличам където ми падне! И после не търся като идиотка! Разбрали? Не знам ли, бе? Представи си. Майчице, няма ми дежурната. Ма ти имаш ли такива? Пашка, самият ти ми купи пръстен стопас, перлена огърлица и обички за сапири. Не знам ли, всичко става. Тук имаше и парички.
Няма ги. Обрали са ме, Пашка! Абе, може би ти самата си ги пъкнала някъде, а? Къде мога да ги пъкна, бе, Паша? Къде, бе? Не знам ли всичко става? Тебе всичко ти става! При мен всичко е под конец! Разбрали? Нуся, според мен не тук трябва да се извика полиция. Ето. Не. Според мен е безполезно. Ами тук има цял куп отпечатъци, се една връзваме циникия. Те хич не обичат циники. Ало? Полицията ли е? Башо! Ма какво става тук? Който? Ма вратата се е отворена, всички си дрят като жертви и ми чаква пола си чува. Вие коя сте? Как коя? Аз съм Суботина. Още една Суботина? Как така още една? Просто аз също съм Суботина. По баща Артюхина. И какво? Казвайте, че трябва да взема детето от шахматния клуб. Какво дете? Какво дете? Още едно? Още едно? Не още едно. Не, аз имам 6. Тя го закара и докара и да храни го, домашните му провери, да спи и го служи. Аз тук се зависвам с вас. И всичките тези 6 деца са на Пашка? На Паша ли? Да. Общо има Паша. И какво общо има? Той е баща на всичките ви деца. Много бърца, миличка. Но всичките ми деца са от различни бащи. Ами да. Най-малкият си на 12. Това значи, че когато аз го родих, вашия Пашка сигурно се е напикавал в гащите. Нищо не разбирам. Ма и аз нищо не разбирам. Нищо! Аз как не разбирам? Що ме изкара от работа? Не съм те изкарал. Просто ти помоля да дойде с документи да изградим някакви недоразумения. Чак. Той ни на вас ли определи срещата? Бе, ако истеричния вопъл. Ела, бе, тогава при мен с паспорта си може да се нарече определение на среща, тогава да. Така ли ви казва? Абе така. И още добавя, че е в депресия. И има самоубийствени мисли. Абе, викам си, не дай си Боже нещо направи за себе си. Човекът все пак го уволниха, нали? Кой е човек? Пашка Гаврилов, пак двама ли има тук такива? Един! Ама той е ви уволнен. Абе, така работа. Ще си бъде художник на свободна практика. Но Да. това е страхотно, Паша! Да, бе, разбира се, бе, цял живот съм мечтал всеки ден! да стоя вкъщи и да припечелвам случайно намерени парички, дали? Да! Ето паспорта, както ме помоли. Какво да ви покажа? Мъже, деца, година на раждане или гражданството може би ви интересува. Суботина. Ужас. И? Колко суботини са се навъдили. Няма ли да кажа нещо, бе? Аничка! Ама как така? Половин ден ви чакам в редакцията. И така и не дойдох. Звъня по телефона. Изключвайте. Да, сега аз всичко ще ви обясня. А той е кой е? Какъв смисъл, бабичко? Извините, че не се представих. Венцислав Кулаков, поет. Ами тогава той е кой е? Кой? Просто Защото когато Лазо нямаше, той беше Кулаков. Какво, Аня? Значи вие представяте той мерзавец под моето име. Не, той не е самозванец, господин Кулаков. Аз всичко ще ви обясна. Той просто... Да, Аня, някакси некрасиво се получи, нали? Да беше мръкнал пък ти с този харем. Моя харем, Аня се заформи благодаря твоето ни внимание, кого не имаш за прислужда тук. Така ли стана? Да, бе! Лицата трябва да запомняш. А тя къде тръгна? Стойте! Вие, господине, знаете ли ще лежите? Кога ще лежим? В затвора за плагиатство! Откраднали сте моите стихове! Не съм крал, аз не съм крал! Моля ви, не съм крал! Не съм крал! Едва сте казали, да!
типаж. Вие на мен ли? Ами на вас. Ма на нашата рекламна агенция за реклама на йогурти трябва точно такова лице. Ми точно такава фигура. Лутрошихме си краката, не можем да намерим модел. Абе, всички момичета си ни изписани устнички, като излезли изпод копирмашина. С стъклени очи. И без харизматични носове. Ама рекламодателика се хвърля вече, сроковете изтичат. Паша, нещо бъркаш. Не съм наемала никаква домашна помощница. Да? Ти, когато си я наемала, е било тъмно и просто не си запомнила лицето. Незабавно отиваме. Незабавно отиваме при рекламодателя. Не, никъде не отивам. Ма глупавичката ми ще заплатят под хонорар. Еми? Ето това е моята свобода. Коя? С 6 деца. А това е твоята прислужичка, която си наела на тъмно и не си запомнила лицето. Добре, айде да вървим по-бързо. Айде да вървим. Стой, с вас! Аз съм с вас! Хормоните се изсипаха. Паша, ти обеща добър адвокат. Да, аз съм добър адвокат, но много скъпо взимам. Да, ама на мен и тук луд хонорар ме обещаха. Трябва да се Боже, каква фигура си заминава? Каква фигура се заминава? Ами луд хонорар, ама ти ако още ослабнеш, нищо няма да получиш. Нали сте поет, бе? Поет може да бъде човек със всякаква специалност. Ти имаш ли още много натъпкани неща? Вади, имаш ли още натъпкани неща там? Оле, пишута се ми. Търсих пари. Търсих пари за пластичен хирург, исках да си оправя носа. Абе как пластичен хирург е само през трупами? Всичко е тук. Майче си мила. И какво сега? Не трябва да викаме полиция ли? Не. Ти подиграваш ли? Не бе! Фигурата ти е направо като брейк. И сега какво? Няма ли смисъл да викам полиция? Какво бе? Ти да не мислиш, че на теб държи един нов нос, няма да си иска да отарашиш. Как така? Аз кого ще защитавам в съда? Не стига, че нищо не стана с издателството, ами сега и клиентката ме подносят да вземете. Абе, няма да дам момичето под съд, бе. Не йогурта това дело, това лице му е необходимо. Ако може, простете ми, аз вече няма. Хайде, наистина, дай да я простим. Търсих пари за пластичен хирург. Ама, виж не бива да те изкарваме невиннадънци. Да? Не бива. Не бива я! Ето на това вашия мъж се канеше да се обеси. Само и само да не се развежда с вас. Да се беше обесил. Абе, яко дайте това момиче на мен, бе. Човек ще направи от нея. Като майка на 6 деца ви го заявявам. Добре! Тръгвай. Чакай, тя ще дойде с това. Тръгвай. Какво? Водопроводчик ли? Да. Отличен! Просто е вълшебник! Да. Боже, стойте бе! Я се строя била на края на града! Такъв човек ми трябва! Майче тук само нищо не правят, да крадат ми крадат! Вярно ли е, че си се канил да се обесиш само и само да не се развеждаме? Намерили си кого да слушат. Добре. Ти защо не ми каза, че твоята Суботина е майка на 6 деца? Не знаех, ние с нея само по работа говорихме. А ти защо не каза, че този Колоков е противен и куц дъртак? И защото отначало ми беше приятно, че ме ревнуваш, а после като ви слушах как се гукате с Суботина по телефона... Не съм си гукал! С Суботина говоря само по
важни дела. Не забравяй! Утре в 3 часа трябва да бъдем в съда! Ма как мога да забравя, бе? Едва ще дочакам! И аз едва ще дочакам! Да! Ай. И аз не мога да живея без теб. Трябва да направим, за да се да се внимаваме един от друг. Башка ми, опасявам се, че нищо. Може пък само да мине, аз с годините. Може да мине, ама може и да не мине. Добре, хайде тогава да се договорим, да познаваме по лица тези, от които се ревнуваме. Хайде. Добре, Пашка. Защо си сложила на Пашка дебелата шапка? Приде, как няма да му е сложен? Нали може да настине детенцето? Ма то не е детенце, бе. Ми как бе, Пашка? Ама то няма гата, бе. То няма настине, мъжете ни трябва да се излезли. Той не е мъж, бе, Пашка, ма то още бебенце, нали? Шушко, мушко, мами, да. Колко пъти ти помолих да не му викаш шушко, мушко. Приде, ние караме ли се? Не, дискутираме. Добре, хайде от начало. Хайде, ама защо? Скъпа. Защо скъпа си сложила на Пашка дебелата? Ти защо си замълча? Абе, май си прав. Гата е един такъв силничък. Има да поседне мъжичко, хайде. Да, нали шушко, мушко. Ей, здрасти, бе, човек! Шушкава. Хе-хе. Моя, аз тебе вечно да гледам. По-красива си от всяка мечта. Ти си тайнствена, ти си безупречна, ти си по-красива от всички цветя. От богиня си по-прекрасна. Тъй вълшебни са твоите черти. Изпитам огромно щастие, че до мен вървиш и ти. Да, какво? Пак да има корони, бе? Временна, не виждаш ли? Ти откъде я знаеш? Не сте цяло лесно попитай, де. Еми, магама от кого? Паша, не виждаш ли? Не може най-доброто лице на йогурта да се ожени за прост водопровод. Паша, лъкни! Здравейте! Аха, здравейте! Гриша! Ма как така сте без охрана? Павел Павлов! И нашето и момиче. Гриша, Павел Павлович е момче. Момче! Момче, да. А пък ние нашето искаме да го кръстим Аня. Ми да, то сега Вие пък. нашето любимо име, след като вие ни запознат. Защо пък, Аня? Как Соня прие новата сестричка и бъдещият нов татко? Каква Соня? Как, нали имате дъщеричка Соня? Ами, Която ще тръгне на училище? Така, млъкнете малко. Повече никакви Сони няма да има, никакви дъщери. Аз нямам никаква дъщеря, Гриша. Тя няма никакъв баща. Да. Ние го измислихме в... Екстрена ситуация. Да, така ли? Да. И приключваме темата, че кой знае на къде ще се... Се отвери. Да, ние ни дойдохме тук пак да се оплетем. Да, ние изобщо дойдохме при Аня дойдохме. Да, Аня при вас. Да. Защо? Ами, защото искахме да си купим котенце като вашето. Абе, Пашка, кажи ни го на тази порода, да се вземе и ние. Абе, то такава порода са бъде насякъде, бе. Иди само до контейнерите и ще я намериш. Гриша, какво те прихваща? Какво стои на котето? Ами, Гриша просто се стеснява. Работата е там, че моя Гриша, ето този същия Гриша,
Той започна да пише стихове. Да бе, първото при Калаков и айди. Ма защо те са хубави стихове? Прекрасни. Ани, ще помогнете ли да ги Няма изгледат? се, че трябва да се помогне на момчето. Няма на къде да мърда. Страхувам се, че ще е много трудно, ама ще опитам. Какво, червилото ли ми се е размазало? Не, червилото ви е наред, ами носа нещо. Така и не си направихте пластична операция. И никога тази операция няма да направи. Да, бе. Договор с йогурта ли попречи? Пука ми за договор. Просто Гриша ми забрани. И си останахте с носа. Надявам се да са възрадвали така, както и мен с нощи, и предполагам, че ще имат много успехи с постановката. Ще помоля да дойде Маги, защото тя ми е много попълнение, да застане тук до тях да ни се... За мен ли са пили? Нямаше нужда. Я се притеснявам. Браво! От името на кмета на община Сопот ви поздравявам с премиерата. Цялата публика реагира положително, имаше много смях, забавление. Наслаждавахме се на вашата хубава игра. Желая ви нови успехи. Честито! По-нов екип. Благодарим на нашия доскорошен режисьор, господин Атанас Маринов, ако е в публиката, още веднъж благодарим му. Браво! Благодарение на него ние сме стигнали до тук и още веднъж много благодарим, бяхте прекрасни. Софийската публика няма вярва. Браво!